И камера. Така. Здравейте, добър ден. Аз съм Георги Георгиев Гърчев и искам нещо да ви покажа. Това най-хубавия, най-удивителния Get, Get Ready. А който не може да чете, Get Ready. Най-прекрасният дезодорант на света. Направо ще се удивите, като си пръснете мерещите на красота. Ставате по-красив, ставате по-красиво. Ако сте мъж или жена, себе е едно. Това не е мъжко, нито женско. Става за всякакъв пол. Тъй, че може да си го купите във всеки магазин и излиза много ефтино. Това струва само 29 лева. Знаете ли колко е ефтино? Тъй, че искам да ви кажа, купувайте си само това. И Old Spice си купувате. Както каза някои хора. Аз съм на кон. Чакайте, че се оплетох езика. Така, това струва само при мен. Само 39 лева. Наполовината ще струва 10 лева. А не, наполовината е... Не знам колко лева ще ви е наполовината, но си го купете. Чакайте. Get ready, разбрахте ли, ей? Само get ready си. Иди да я обърках се, извинете много, пардон, много съжалявам. Извинете, знам всякакви езици, искам да ви кажа, че английски не ми се отдава. И искам да ви кажа, че ако не си купувате от това, аз ще ви размажа. И искам да прата много поздрави на Бачо Коло, дет прави много хубави вафли. Вафли Бачо Коло, вафли Бачо Коло. А и също така, купувайте си от най-оригиналните телевизора на Philips. И това е всичко от мен. Ще се чуем в другата